Манев, да, ти ще седнеш тук. Не, защо трябва да сядаш до Кристиян? Ти ще седнеш и Веника ще бъде с теб. Добре, да започваме. Да ви се представя първо. Аз съм Мис Майя, завършила съм Idlewild Arts Academy в Калифорния. Работя с деца от над 5 години вече. С децата се подготвяме по програмата ПОП. Това са учебници, разработени специално за детските градини. Използваме мултимедийна презентация. Много държа те да разбират какво учим. Всяка думичка се обяснява. Сега кой не чул? Всяка думичка се обяснява по много пъти. Не искам да повтарят машинално. Знаете, че децата учат английски с различно темпо, с различна скорост. Но това, което мога да кажа от моят опит е, има периоди, в които рязко дръпват напред. Дори да ви се струва, че сега върви малко така по-тегаво, те са на периоди децата. Има периоди, в които направо даже правят изкоци. Всичко е много на момента. С английския иска, не само с английския, с всеки език се иска постоянство. Знаете, че език трудно се учим, лесно се забравя. Така че просто трябва упорство и те да се чувстват комфортно с езика, да им е приятно, да ни им е досадно. Това е, което се опитваме в момента да направим. Да не го приемат като някакво задължение, а като част от живота, като част от ежедневието. Много песнички имаме някои танци, стихчета, имаме много картинки, всичко се нагледява, после ще гледаме картинки. За до година съм им приготвила няколко игри, които ще почнем да играем те ще бъдат подготвителна група, много подходящи за тяхната възраст. Тъй като са доста децата, смятам да започваме, за да има време за всички. Ако имате някакви въпроси към мен след открития урок, може каквито въпроси имате. Само да не забравя да ви кажа, че детска школа Прецис организира английска занимания през лятото. 8 лева е една час. Това е и ще започнем с Мила, която ще ни каже стихчето Touch Your Shoulders. Силно. Touch your shoulders, touch your knees, raise your hands and drop them please. Touch your ankles, touch your toes, pull your ears and touch your nose. Секунда, не толкова бързо. Заради сценичната треска забавяме, че ще задаваме въпроси. Мила, какво беше pull? Pull your ears. Какво е pull? Да дърпаш, точно така. Къде са ankles? Прекрасно. Какво значи raise your hands? Да дигнеш горе. Да дигаме горе ръчичките. Точно така. Благодаря ти, Слънчо. Беше прекрасна. Сега ще чуем Айла. How is the weather today? How is the weather today? It's sunny, it's sunny, it's sunny today. How is the weather today? How is the weather today? It's cloudy, it's cloudy, it's cloudy today. How is the weather today? How is the weather today? It's rainy. It's rainy, it's rainy, it's rainy today. How is the weather today? How is the weather today? It's cloudy, it's cloudy, it's cloudy today. How is the weather today? How is the weather today? Snowy. It's snowy, it's snowy, it's snowy today. How is the weather today? How is the weather today? It's cloudy, it's cloudy, it's cloudy today. Слънчо, остана вятъра, windy. How is the weather today? How is the weather today? It's windy,
една песничка за времето. И сега Ивайла ще ни каже какво време е Сноуи. Сноуи е да вали сняг. Чудесно. А какво време е Клауди? Клауди е дъждовно. Облачното. Тогава Рейни какво време е? Рейни е вятъра. Уинди. Уинди е вятъра. Рейни дъждовно. Дъждовно. Рейни дъждовно. Уинди, Клауди, Рейни. Добре, когато да пеем заедно, пеем ли Сторми? Да, Сторми. И какво време е Сторми? Бурят. Когато има буря, нали? Сторми. Малко се клюсирали. Така, чудесно, Ивайла. Много ти благодаря. Сега Иван и Ивет заедно ще ви изпеят дългата песничка за Бостън. Смело! Goodbye, Mom, I'm going to Boston. Goodbye, Mom, I'm going to Boston. Goodbye, Mom, I'm going to Boston early in the morning. Let's all clap our hands now. Let's all clap our hands now. Let's all clap our hands now. Early in the morning. Goodbye, Dad, I'm going to Boston. Goodbye, Dad, I'm going to Boston. Goodbye, Dad, I'm going to Boston early in the morning. Let's all stomp our feet now. Let's all stomp our feet now. Let's all stomp our feet now early in the morning. Goodbye, friends, I'm going to Boston. Goodbye, friends, I'm going to Boston. Goodbye, goodbye, friends, I'm going to Boston early in the morning. Let's all dance around, round. Let's all dance around, round. Let's all dance around, round. Early in the morning. Goodbye, Dad, I going to Boston. Goodbye, Dad, I going to Boston. Goodbye, Dad, I going to Boston early in the morning. Let's all wave. Let's all wave. Всички. Let's all wave our hands now. Let's all wave our hands now. Let's all wave our hands now. Early in the morning. Иване, не бързайте да бягате. Иване, какво време... Съм ти времето мина. Какво значи early in the morning? Рано сутринта. Прекрасно. Ивет, какво значише dance around? Да танцуваш. Точно така. А какво значише стъмп? Точно така. Купаме с кръченца. Точно. Благодаря ви. Алекс ще ви каже стихчето за пролетта. Spring is here. Spring is here. Goodbye snow. The flowers grow. Така, Алекс, не бързай. Не бързай. Пак го избърза. Изпусна една малка част. It's time. Хайде да го кажем още веднъж от начало, заедно с It's time, нали? Да. Spring is here. Spring is here. Goodbye snow. It's time. The flowers grow. Така, сега беше цялото. Върни се. Какво беше It's time? Какво значи на български? Време. Време, точно така. И за какво е време? It's time to watch the flowers Grow. Да, и какво трябва да видим? Смело. Че порасват цветята. Точно така. Точно така. Иване, заповядай. Той ще ни изпее песничката за червения балон. Силно и смело. Да помогна ли за мелодията? Да подам тон за песен. This is my red balloon, my red balloon.
by red balloon. Up it goes. Up and goes, pulling down. Up and goes, pulling down. This is всички. This is my red balloon, my red balloon. И какво значи up? Нагоре. Да. А какво значи down? Надолу. Точно така, балона отива нагоре. Момченцето го дърпа надолу, нали? Up it goes, pull it down. Благодаря. Сега ще чуем Мария Антоанета с Семката. Малката Семка. Little seed grow in the ground. Точно така. Има време до тогава. Има време докато порасне ягода. Little strawberry. Little strawberry, hiding in the grass. Пак извърза. Имаше още едно изречение преди това. A little strawberry grow big and round. Хайде, little strawberry. Little strawberry, grow big and round. One big strawberry hiding in the grass. Little snail, come and eat it fast. Браво! Браво! Чудесно! Сега да питаме и Мария Антоанета нещичко. Какво значи grow? Порасте. Да порасне, точно така. Точно така. Какво е snail? Охлюв. Чудесно. А какво значи grass? Трева. Чудесно. А какво значи hiding? Крива се. Точно така. Браво! Браво, Слънчо. Благодаря ти си. Чудесно. Така. Хайде сега Марти Манев ще ни изпее Peaches, Apples and Pears. Давай, Марти. Ако иска, съм му казала, че може да го изрецитира. Това е една песничка. Но ако иска, може да не го запее, може просто да го изрецитира. Нали, Марти? Усмихни се и силни. Peaches, apples and pears. Добре. Peaches, Apples and Pears. Peaches, Apples and Pears. Peaches, apples and pears. И нататък. Питаме момиченцето какво иска. What do you want? Хайде заедно с мен. What do you want? И момиченцето го отговори. I want an apple. Хайде всички. Марти, ти силно в средата, а ние всички като хорче отзад. Peaches, apples and pears. Хайде с нас. Peaches, apples and pears. What do you want? I want an apple. Peaches, apples and pears. Добре, миличък, спокойно. Нинка. Гледай, миличка. Fly the butterfly, нали? Fly, the butterfly in the meadow. It's flying high. Fly, the butterfly. Прекрасно. Още веднъж този път с градината. Fly, the butterfly. The meadow is flying high. In the garden is flying low. Добре, но силно дете, чуват гостите. Low, силно.
low, fly, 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 the butterfly. Айде сега силно всички пак, тя ще е солистката, ние помагаме отзад. Хайде. Fly, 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 the butterfly in the meadow is flying high, in the garden is flying low. Fly, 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 the butterfly. Какво значи fly, fly, the butterfly? Точно така, чудесно. А сещаш ли се, какво беше карта? Къде трябваше да прилети на ниското перутката? In the meadow is flying high, in the garden is flying low. И какво беше карта? Спокойно. На земята, над градината. Добре, близко, достатъчно близко. Добре, благодаря ви. Кристияна, яйде моето момче. Lazy Mary ще ни изпее, Кристияна. Lazy Mary, you get up, you get up, you get up. Lazy Mary, you get up, you get up today. Oh, mother, you get up. Смело, I won't get up. No, mother, I won't get up today. Добре, миличък. Айде всички заедно, силно още веднъж. Lazy Mary, will you get up? Will you get up? Will you get up? Lazy Mary, will you get up? Will you get up today? No, no, mother, I won't get up. I won't get up. I won't get up. No, no, mother, I won't get up. I won't get up today. И сега Кристияна ще ни каже какво значи lazy. Lazy значи мързелива. Точно така, това е мързеливата Мери. Чудесно. А какво значи today? Помниш ли? Значи времето какво е? Майка я попитала, ще стане ли днес, today. И тя казала, че няма да стане днес. Нали? Няма да е днес. Добре, Кристияне, благодаря ти. Дея също, понеже са от много децата, от време на време някоя песничка се повтаря, Дея също ще ни избее за червения балон. Давай, миличка. This is my red balloon, my red balloon. This is my red balloon, my red balloon. Up it goes, pull it down. Up it goes, pull it down. This is my red balloon, my red balloon. This is my red balloon, my red balloon. Хубавко. А какво значи this is? Какво е казало момченцето? This is my red balloon. Какво значи this is? Up. Вече разбрахме, че е горе. Down е долу. А какво значи this is? То казва това, точно така, то си показва балона. Това е моят червен балон. Благодаря ти, миличка. Точно. Николета ще ви изпее една дълга и сложна песен за чайника. Тя сама си я избра. Всъщност те повечето сами си избраха песничките. Ние ги учим всички заедно. Всички стихчета и песнички са учени от всички деца, но който каквото си харесва и с което се чувства по-комфортно, изпява, представя него. И Николета си избра за чайничето. Да я аплодираме!
I am a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout, where I get a steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out. Така. Николетка, какво значи handle? Какво е казало чайничето? Here is my handle, here is my spout. Кое беше handle? Чудесно. Spout? Точно така. А какво значише steam? When I get to steam up. Кое беше steam? Парата. Чудесно. Браво. Steam е парата. Чуйте ме как викам hear me shout. Tip me over and pour me out. Чудесно! Селин ще изпее Fly, fly, butterfly. Какво става, миличка? Нищо. Заповядай! Fly, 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 the butterfly in the meadow is flying high. Fly, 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 the butterfly. Никой не я харесва тази градина. Хайде още веднъж с градината. Fly, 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 the butterfly in the garden is flying low. Fly, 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 the butterfly. Прекрасно! Браво! Чудесно! Селин, ще ми кажеш ли кое беше медово? Медово е долина. Точно така. Какво значи high? Високо. Точно така. А low? Ниско. Точно така. Браво. Някой извика ли мен? Кой? Ще трябва да може. Ама само той сега всички ще тръгнат при мама. Може ли да отида до гората си? Така. Какво се вървява и да идиш при мама? Айде отиди при мама, ама не ти ще останеш на мястото. Сега всички ще поискат да отидат някъде. Пускам само Кристиян. Нали? Докъде бях стигнала до Ицо? Ицо ще ни изпее Good Morning. Ице силно. Да дам ли тон? Ти се справиш чудесно. Good morning, good morning. How do you do? Good morning, good morning. How do you do? Good morning, good morning. I'm fine. I'm силно. I'm fine. I'm fine. How do you do? Good morning, good morning. How do you do? Good morning, good morning. I'm fine. How are you? Всички. Good morning, good morning. And How do you do? Good morning, good morning. I'm fine, how are you? какво казва момиченцето? Какво е Good Morning? Върви си, спомняш ли си клипчето? Върви по улицата, поздравява с Good Morning. И какво казва? I am fine. How are you? Спокойно, миличък. Спокойно го кажи на български, както си беше. Какво казва? Всички, кой ще ме отговори? Какво значи I'm fine, how are you? Да, Селин? Аз съм добре, вие как сте? Аз съм добре, вие как сте? Точно така. I'm fine, how are you? И какво беше Good morning? Всеки път, като ви взимам горе от занималните, какво ви казвам? Good morning, children. Нали? Добро утро, деца. Добре, миличе. Хайде, Ици. Благодаря ви. Дидо също си хареса песента за чайничето. Той ще пее, ние лекичко
ще я тръмзуваме, нали, деца? Лекичко ще я тръмзуваме. I am a little chip, short and stout. Here is my handle, here is my mouth. When I lift it up, hear me shout. Поеми въздух и да довърши. Искаш от начало да почна? Айде от начало, ма смело и силно. Айде. I am a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get all steamed up, hear me shout. tip Your pour me out. Точно така, тип over. Така, Дидо, какво значи tip me over? Помниш ли? Какво трябва да го направи чайнището, когато е загрято водата? Да го излеем. Точно така. Tip me over and pour me out. Сега, хайде да изиграем в Playground. Искате ли? Хайде ще изиграем в Playground. Let's play on the slide. Селин, да, точно така, правилно. Мария Антонета, много правилно, давайте. Точно така, let's play on the slide. Браво. Slide. Кажете на български, кое беше това? Точно така. Let's play on the roundabout. Кое беше това? Точно така. Let's play on the swing. Да, смело. Браво, Мария Антонета. Точно така. Swing. Кое е това? Кое е swing? Точно така, Ице. Силно, люките. Остана seesaw. Let's play on the seesaw. Това кое беше? Люката за две дечица. Мисля, че на български казват везничка. Така си казва. Везна. Да, така мисля, че я наричат на български. Едното горе, другото долу. И какво стана? Sandpit. Казахме ли? Кое беше sandpit? Пясъчника. Точно така. Let's play in the sandpit. Достатъчно. Хайде да погледнем малко картинки, pictures, и след това ще ви раздам дипломите и лепенки. Така, смело казвате, каквото го знаете, го казвате, нали? Няма да се изчаквате, но няма и да се надвиквате, нали? Моля ви. Така, ще седна, за да може горе-долу да видят. Може да го виждате. Okay, this is a snail. What is this? A goat. A bucket. Okay, good. What is this? A tooth. Good. What is this? A fly. A shark. Shark. Sleigh. Чудесно. Ние имахме няколко коледни песнички. Сега не в момента не е подходящо времето да ги изпеем, но имахме 2-3 коледни песнички. Даже бяхме и за Еленчето Рудолф, нали? Да. Рудолф, the red-nosed reindeer. Sleigh.
Бел, прекрасно, Иване. Фокс. Да, и как ще кажем, че е животно? Прекрасно. Краун. Whale, прекрасно. Ице и Дошко, какво правите? С какво се занимавате? Гледайте картинките. Кон, чудесно. Сега видим. Благодаря, че ти е точно така. Grasshopper. Okay, a black cat. Sheep. Good. Fish. Fish. Snail. No, this is not a snail. Silmo, Yvette. Caterpillar. Caterpillar. Okay, good. Star. Car. A car. Okay. Sock. Sock. One sock. One red sock. A button. Чудесно. Правилен отговор, само че по-силничко. Box. Прекрасно. Crab. A crab. This is a crab. Squirrel. Прекрасно. Tree. Okay, good. Rooster. A rooster. Mouse. Pig. Чудесно. Banana. Как ще кажем, че е плодче? Fruit. Прекрасно. Spider. Bunny, може и rabbit. Прекрасно. Elephant. Прекрасно. Bird. Firefly. Чудесно. Браво. Браво, миличе. Силно, Ивет. Firefighter. Thank you. Firefighter. This is the king. The queen. House. A house. Yes. Balloon. Mushroom. Точе. Scissors. Okay. Pineapple. Bravo. Island. Bravo. Hedgehog. Bravo. Pillow. Soft pillow. An ant. Yes. Cucumber. Как ще кажем, че е зеленчук? Силно, миличка. Точно така. Това някой сеща да си дълго дума. A plane, да. Или airplane. Добре. Fan. Много лесна дума. A brush. A rainbow. Bus. Cherries. One peach. And one pear. One apple. One lemon. A lemon. One grape. Many grapes. Много грозден са. Grapes. Ако вземем едното зранце, grape. Всичките са grapes. No, it's a cabbage, sweetie. It's a cabbage. Onion. An onion. Bravo. Potato. Bravo. Tomato. Pumpkin. Bravo.
време за работа и време за игра. Нали? It's time for work, it's time for play, merrily sings the clock. Flower. Bicycle. Bicycle. Да изберем ли I want to ride my bicycle? Не. Добре. Stork. Браво. Браво. Това някой помни ли? Браво. Браво. Тоше. Пресея се, пак миличък. Пресея се. Сега сме на картинките. Спанч. Да, прилича. Знам, че прилича на сирене. Не е сирене. Спанч. Емблема. Браво. Благодаря ти. Dove. Shell. Angel. The police officer. Браво, Мила, точно така. Ice cream. Present. Turtle. Owl. Ladybug. Ladybird. Sword. Melon. Watermelon. Точно така. А сега? A peacock. Добре, и последно. Teacher. Yes, this is the teacher. И как наричаме хората? People са хората. Точно така. Добре, хайде вече да ви раздавам дипломите. Така, и след това ще ми изберете стикери. Така, айде да почнем с момичетата. Александра. Всъщност, мери съм за клоп. Така, всъщност ще ги раздам както са дипломите поредиче. Само да изберем Александра. Да. Всички ще получат от сърца. Александър, заповядай, Милчо. Сега, както са поред дипломите. Мила, избери сърчице. Първо. Николета, избери сърчице. Първо. Кристиян, сърчице. Кои големи да миличък? Няма други яденки. Избирай тези. Мартин Чалъков. Марти Чалъков? Марти, къде? О, Салин. Как ви се Браво, Мила. Точно така се прави. Селин. Христо. Ето, каквото е цвят за част. Грин. Така. Точно. Избери се сърчица. Дино. Сърчице. Аблуха. Окей. Дея. Да, Слънчо. Много ти благодаря, искам да те цункам. Прекрасна ученичка. Мария Антонета, благодаря ти много.